следното за днешния матч, че отбора не можа да даде и 50% от играта, на която е способен. И затова не се получи и матч. И се надявам в утрешния бой да дадем по-добра игра, всеки да даде от мъчета повече и да стане наистина един добър матч. I can tell you this, we show today not more than 50% of our play, of our possibilities, so we hope tomorrow we will give better time and it will happen to be a good match.